Въпросите, които ви измъчват, но не може да ги зададете. Хората, които искате да попитате, но ви е трудно да ги срещнете. Вече можете. Всеки ден. От понеделник до четвъртък в 18 без 10. Телефоните на телевизионен омбудсман са на ваше разположение. Звъните директно. Питате без заобикалки. Протестирате, ако ви излъжат. Само в телевизионния омбудсман по Пловдивската телевизия. Здравейте! Както от сутринта повтарям, тази вечершното предание ще бъде нещо като часът на зрителя. Доста от нашите зрители предлагат идеята да каним познати зрители, активни. Няколко вече сме поканили. Сега срещу мен е също един редовен зрител, Георги Пашев. Здравейте! Здравейте! Георги Пашев е главен асистент, доктор, инженер, един от сравнително младите ни зрители на 30 и няколко години. На 32. 32. Сравнение с дядо Владо е хе-хе. Така, сега Георги Пашев, даже няколко пъти, като съм цитирал ваше писма и зрители вика, стига с той Георги Пашев. Георги Пашев е един от малкото, които пише писма, не само по другите начини да комуникира. И повечето писма аз ги пазя, тъй като в много от тях има интересни идеи. Има интересни идеи и за предавания, благодаря, но да дойдат по-добри времена, че сега не е за нови. Той сам се съгласява да участва в някои репортерски роли и предлага и едно предаване, няма да ги изброявам всичките, да направим конкурс за най-добър водещ, нали така? А, да, това беше преди няколко месеца. Да, аз го пазя това. Да. И сега, това е много опасно предание, че защото един ще похвалим, друг ще разсърдим, нали? Не, да, винаги. Ваши номинации са на Йончо Божанов и Любчо Апостолов. Така. И добри думи казвате за Бици, за Людмил Попов и за Ангел Гранчаров. Ма с Ангел Гранчаров вие не са ли сдърпахте нещо? Е, да, имаш известно сдърпане. Но се преодоля. Сега, при няколко дни Георги Пашев написа: на мен ми е много интересно дали бихте поканили във вашето предаване човек-поддръжник на Тръмп, за да може да стане диалог. Това би било един тест, доколко въпреки, че вие, аз т.е. сте против Тръмп, сте възприемчив, вие и телевизията към чужда гледна точка и ето възприемчиви истинска демокрация. Сега искам да уточня, че не бих казал, че аз съм против Тръмп, оценявам много неща, но в случая симпатиите ми, знаят всички, наклониха към Байдън. И то може би в резултат на някои опити в България да се правят манипулации на тази тема. Даже в началото, когато в началото на мандата на Тръмп или когато беше номиниран, съм изразявал определени симпатии, пак отласквайки си от една българска, как да кажа, гледна точка. Когато президента Плевнелиев беше номиниран за президент и тогава неговите противници пишеха: държавата не е фирма, за да се управлява от бизнесмени. А се оказа, че американците си дадаха държавата на един, както се казва в България, фирма Джия. Така, първо няколко думи. Вие сте специалист по софтуер, така ли? Точно каква е вашата специалност, да. Къде работите, ако не сте казвали при Гранчаров, но пак да кажем. Да, аз пак се казвам, да. Аз и там съм казвал. Аз съм основният ми трудов договор в Пловдивския университет, в факултета по математика и информатика. Там преподавам като главен асистент, може би и като асистент вече 4 години, може малко повече да е. Иначе допреди това съм си бил програмист в фирма в Пловдив. Основните ми интереси са свързани с някои модерни теории
в програмирането, както изкуствен интелект, компютърна лингвистика, също така и теория на графите. Изобщо имам някои софтуерни прототипи по този въпрос, но и тия неща съм ги прилагал и в фирмата, в която работя, която прави продукти, които не са много разпространени и типични за пазара, т.е. по-специална изработка са. Така, сега, когато се договаряхме с Георги Пашев да дойде, аз го помолих само за едно единствено нещо, ако трябва да се подготви, да коментира случая с нашумелия случай с Help Karma. Фирмата, която е получила не знам колко стотин хиляди като процент от дарения за болни дечица и се оказа, че там софтуерни или какъв специалист или администратор и автор на сайта е получавал между 20 и 1 месец и 80 хиляди лева и оправданието беше ми толкова струва труда. Без този човек нищо. Наистина ли има такива гении във вашата област, да получават по 80 хиляди лева и изобщо колко струва този труд да направиш сайт? Разбрах, че вие познавате сайта. Кажете сега вашето мнение. Да, аз този сайт съм го виждал още много отдавна, когато аз самия се излагах да дара пари. На Help Karma. Да, точно на Help Karma. И реално мога да кажа, че този сайт... Това говорим за поддръжка, не за направа, т.е. поддръжката е била отделна в цената, така че това е много завишена цена. Като говорим, че за поддръжка на нещо такова от този мащаб, са нужни в най-лошия случай, най-раздутия случай, най-много 2-3 човека, които да вземат на месец в най-раздутия случай между 3000 до 5000, но това е в най-раздутия случай, за който говоря и който съм виждал аз. Така че това е, нали, ако отишло за програмистки труд, нали, не е било за програмистки труд, да не говорим, че поддръжката не е толкова и програмистки труд, тя е свързана повече с системна администрация, с администриране на операционната система, т.е. това е малко по-страни от програмистката поддръжка. Иначе, ако трябва да си мисля къде наистина биха отишли тия пари, си мисля повече за рекламни дейности, т.е. да се рекламират по социални мрежи или нещо такова. Не, това са конкретно с заплащане на този, как се казваш. Те отделно си имат перо. Да, отделно, ако отделно си имат перо, вече това е. Сега, нашия сайт на телевизията, който от 10 години е така деградирал по ред причини, което не зависи само от нас, и получихме писмо от една фирма, че така да се каже, ще го изправи на крака, видяш се вкарват, ще го поддържа една година за 1000 лева. Да, това е... Това може би е занижено, пък не знам. Да не говорим, че фирмата, в която аз работя, прави поддръжката на много по-сложни системи от тази за по-малко пари. Аз се си мисля, че тези много пари на колегата ви, да кажем, той е делял с някой, който е правил, може би, горе чадър. Тези неща се разчуват бързо, не знам. Както и да е. Така, сега да минем към изборите. Да. Така, вие се афиширате смело като привърженик на Тръмп. Защо? Да, както казват в Америка, Тръмп се пота. Защо съм наистина привърженик на Тръмп? Основното нещо е, аз съм привърженик не толкова на личността Тръмп, колкото на явлението Тръмп. И какво имам предвид в това? Рано или късно американската история, пък и не само американската, в много страни, така ще си да наложи появата на типаж като Тръмп. Тоест човек, който не е съвсем от политическата класа, както казах ти в началото, фирма Джия, но това, че фирма Джия, не означава, че неговият опит в менеджмента на фирми и това, че по принцип е излизал, да, фалирал е и изплувал. Този ценен опит, който е имал,
може да го приложиш в управлението на държава. Е, да, веднага някой може да каже, но държавата не е толкова просто нещо, че да го сравняваш с фирма. Но все пак, повечето политици от политическата класа, не казвам всички, нямат дори и този опит. Така че си мисля, че този менеджерски опит, който той има, определено му е помогнал. И аз тук донесох едни графики, които разбирам, че няма как да се видят на камерата. Ще ги обясните. Да, но ще ги обясня набързо. Значи, първата графика, мисля, че натам е камерата, се вижда американския растеж от 2009 година нататък. И се вижда голямата флуктуация тук през 2020 година на Тръмп. Общо взето растежа от тук до тук е горе-долу еднакъв сравним. Но защо се появява тази флуктуация тук голямата през 2020? Ами точно тогава стартира COVID-кризата. И първата линия, която е надолу, е тази линия, която е големия спад в началото на COVID-кризата и после обаче имаме другата линия, която е голямото нарастване, т.е. връщането в добър режим. И това показва, че Тръмп е съумял да направи някои реформи, които са върнали сравнително бързо американската икономика към оперативен режим. Въпреки някои критики, които имаше и в американските и в световните медии, че едва ли не той не е успял да се справи с кризата. А това не се потвърждава от графиката и забележете, че тази графика не е публикувана в някоя жълта медия или нещо такова. Това е графика от BBC. Нали? Т.е. те не могат да си позволят да лъжат. Другото, което е американски икономически растеж от 1950, т.е. това е доста по-дълъг период, когато нали, в началото, в 50-те години е било доста по-голям растеж, след това малко е намалял, но пак най-голямата флуктуация в растежа е точно по времето на Тръмп 2020 година. Но за това ще има и обяснения, които ви казах преди малко, но по-интересната графика е ето тази. Индексите на стоковите борси, които при Тръмп бележат доста по-голям растеж, отколкото при Обама. Естествено и при Обама е имал някакъв растеж, който не може да отречем, но при Тръмп вече говорим за още по-стръмно нарастване и то още в началото на неговия мандат тук. А тази голяма флуктуация тук е заради COVID-кризата, която обаче не е толкова фатална, защото само за няколко месеца нивата на стоковите борси в Америка се връщат на сравнително старите си нива от преди COVID-кризата, което също е доказателство, че Тръмп добре се справя с кризата, но другото, което е по-интересното, когато говорим за цени на стоковите борси, е това, че те отразяват не толкова само доколко някой управляващ добре се е справил, но и също доколко различните инвеститори имат доверие. Както в това управление, така и в компаниите, че бързо се оправят. Сега, нека да прекъсна. Само, да. Че доколкото знам, вчера онзи ден борсата при новината, че Байден е президент, не е рухнала. Някой казва, че тя се е дигнала от новината за откриването на ваксината, но не знам как се е точно. Да, много интересно също се получи това съвпадение на двете новини и ние няма как да отделим едната от друга. А интересно, че миналата седмица, когато бях на командировка и по радиото случайно чух една теория. И тази теория беше казана от не много случайен човек. Говоря за небезизвестния учител по физика Тео, който е известен с това, че подготвя медалисти по физика на световно ниво. И той беше казал, че в момента, в който свършат изборите в Америка, ще кажат, че има ваксина. И известно, и нали, точно това се случи.
като той го обясни с малко конспиративна теория, която може би няма много хора да я приемат, но конспиративната теория, че тази COVID-криза в Америка, специално в Америка, е целяла до някъде падането на Тръмп. Естествено, аз не мога да го потвърда това нещо, но определено има някои индикации в това нещо. Една от индикациите беше, че веднага след изборите на когато спечелиха Тръмп, известният Антони Фаучи, който е нещо като техния санитарен здравен инспектор, каза, че ще има криза, здравна криза в мандата на Тръмп. Как го е предвидил той това нещо? Дали е използвал математически модели или може би е знал нещо предварително. А кога го е казал той? Не мога да кажа, ами... В началото на мандата. В началото на мандата на Тръмп. Даже гледах и видео от тогава, но лошото е, че не си записах точната дата. Другото, което беше странното е, точно това съвпадение, как веднага след като оповестиха, че Байдън е победил тая ваксина, изведнъж казах, че е намерена. Тоест, аз това не го знаех, това е много интересно, защото очевидно е става дума за забавене от някой ден, може би. Да, да. Но ако това беше излязло една седмица по-рано, може би резултат ще бъдат други. Тръмп ще да каже, ето ние първи, така, Америка the first и така. Мога да направя обосновано предположение, че нарочно са добавили оповестяването на това, че изпитанията на ваксината са доведени. Значи, вакцинаторите, да кажем, са байданисти, излиза така. Ами, вие го казвате, аз го казвам като предполагам. Добре, а четах, че Силиконовата долина е против Тръмп. Що така? Ами, има си логично обяснение за това, даже много логично. Основна линия в предизборната кампания на Тръмп и той даже до някъде го постигна, това, че се намали мигрантския поток към Америка. Обаче, от друга страна, ети компаниите ни имат непрекъсната нужда от свежи мозъци, които идват точно от страни извън Америка. И работят за по-малко пари. И работят за много по-малко пари. Много по-малко пари. Така че те имат интерес и мигрантския поток да продължава. Извиня, мен в Америка един професор ми казваше, тук вика основният момент е да не забравиш, че за тебе стои един и ти диша във врата, който е готов да работи два пъти повече за два пъти по-малко пари. Даже има цели отбори от индийци, които в разни платформи, като за open source работа и такава самонета работа, са примерно 20 индийца, обаче работят от профила на един човек и понеже те правят работа от неговия профил и рейтинга им се вдига на платформата, обаче лъжат се един човек и така рейтинга като им се вдигне автоматично в платформата и те гълтат още повече задачи. И ги делят на 20. И после ги делят на 20, нали? И па остава нещо. И так остава. Добре, на другите графики. Да, тази графика, която исках да покажа, е безработицата в Америка. Съответно, до тук е по времето на Обама, до тук е по времето на Тръмп. Като виждаме, че при двамата президенти общо лето спада безработицата и е добре. Като при Тръмп спада, малко се намалява. Тук идва вече корона кризата, когато изведнъж се качва безработицата и после пак спада, но това е заради корона кризата. И в момента виждаме, че до някъде тези половината, от които са били уволнени заради локдауна, са били възстановени на работа. Така че и това управлението на кризата, какви ли най-добрата реклама на Тръмп от тези графики. Другата графика, която е добре да се покаже, е размера на възнагражденията на хората. Като нали, непрекъснато нарастват възнагражденията, като при Тръмп даже още по
добре са нараснали възнагражденията, като е тук от 2020 година, даже много така стръмно нарастване имало на възнагражденията. И това до някъде се обяснява и с неговата, както казвате вие, протекционистка политика, защото той заради това ти обяви икономическа война на Китай, все пак успя да върни поне част от някои производства в Америка, които преди това просто бяха отишли в Китай. Но до тук на всички графики, и аз да подчертая, се вижда, че той продължава един възходящ тренд от Обама. Значи да, той заварва добра база горе или добра тенденция. Ами това до някъде се обяснява и с това, че все пак в Америка този тренд е заради това, че са излезли от икономическата криза и са продължили се развиват и така нататък. Но все пак се вижда и малко по-стръмното нарастване по времето на Тръмп, което се обяснява с неговата търговска война с Китай, поне според мен. И другото, което е тъй наречения poverty rate или бедността. В началото е тук 1960 е била голяма бедността. След това вече тук до 2020 година има исторически минимум на бедността на американеца, като бедността се изчислява по една сложна формула, в която има много променливи, едната от които е примерно колко неща можеш да си купиш с парите, които получаваш. Тоест, това се има предвид под бедност. И се оказва, че историческия минимум е точно при Тръмп 2020 година, когато средностатистически американец може да си купи повече неща, отколкото е можел преди това. Но той и при Бойко Борисов 2020 е върха. Хайде да чуем един зрител. Георги Пашев не е фен на Бойко Борисов, предупреждавам. Ало! Въобще не съм фен на Бойко Борисов, не иде да предупреждаваш. Не, аз говоря за... Добър вечер, уважаеми зрители. Чест и почитание, господин Тодоров, и на вашия гост. Всички тези графики и диаграми, при цялото ми уважение към двамата, вземете да си ги скриете някъде. След като и двамата не сте разбрали, дори, че още преди 5 месеца срещу COVID беше изобретена и открита в Москве. Ама вие нищо не знаете и двамата. Толкова ме е жал да въгледам как се мъчите тук с материята и с информация. Не дейте със смя, господин Пашев. Теч не дейте със смя, защото си много изостанали информационно. Трябва аз да се обаждам тук невежеството, да ви казва, че ваксината беше изобретена още в Москве преди 5 месеца. Може ли такова нещо? Благодаря. Добре. И аз не знам ваксината, не, тя беше след като Путин обяви, че ще векува. Дали имаше някаква връзка. А така. Сега за ваксината в Москва също се струва да се каже това нещо, защото нали Путин каза, че тя има висок success rate, т.е. успеваемост, но някъде чух сутринта, но не помня по коя телевизия, казаха, че това доколко успешна ваксината зависи за това доколко за получаването са използвали такива хора, които генетически са по-близки до теб. И понеже ние уж сме по-близки генетично до руснаците, се изказа едно предположение, че може би руската ваксина при нас би била по-ефективна, отколкото другата. Това е доста спорно. Но това е естествено въпрос на доказване. Така, ние може да сме духовно и политически близки, но генетично мисля, че ние сме към южно-средиземноморските ареал, да го наречем.
А пък много ми е интересно какъв е генетичният профил на американците, който е сигурно мешавица, нали? Там трябват 100 вида ваксини, сигурно. Ето американците, то затова тия производители на ваксината казват, ето така, направили сме средностатистически профил и да кажем отговаря на 90% от случаите. Като правят случайни статистически извадки и мерят колко от случаите са били успешни в тия извадки. Но това, че не при всеки се успешно, е напълно ясно. Добре. Сега, какво да кажа аз пък срещу Тръмп? Одеве прочетах една статия, че се очаква в момента, в който той напусне, не само, че Мелания ще го изостави, ами ще започне и някакви дела за корупция и за скрити данъци, не знам. Ами аз тая новина за Мелания и аз се прочетох, че едва ли не боряла секундите, докато Тръмп се напусне. Обаче се не правих труда да видя кои медии са го публикували, не намерих нито една сериозна медия, на която мога да вярвам с чисто сърце да го е казала. Така че по-скоро това за мен е в графата жълти новини. Сега да кажем за медиите, които са обвинявани от Тръмп и много хора в България възприеха автоматично неговото мнение, че става дума за ляво, либерални и не знам си какви медии, става дума за основните американски телевизии, дали не харесват Тръмп от самото начало или той ги настрои срещу себе си, не знам. Или пък може би има наистина генерално разминаване в либералния модел, който според мен е свързан и с републиканската партия, а Тръмп в някаква степен го измести, така да се каже. Факт е, че дори в неговата партия има хора, които не са му фенове на Тръмп и това не мога да го отрека по никакъв начин. И аз това в началото започнах с явлението Тръмп. Защото дори да не беше той, да беше друг човек, той рано или късно щеше да се появи. А заради това, че на много от активните американци, които им беше омръзнало някакси, ако да виждат непрекъснато едни и същи лица с едни и същи обвързаности, ние в България си имаме термина жълтопаветници и те сигурно имат подобни термини там. Така или иначе се очакваше във всеки един момент да се появи някой човек, който да каже стига толкова жълтопаветници, аз искам да представлявам обикновения американски предприемчив човек, който не се занимава с... Примерно не е някой от тези в ситито, които ни цял ден се чудат какви акции да купат и да спечелят и да спечелят от маржа, а примерно дори да кажеш обикновения производител, обикновения каубой, който си гледа там козите, овцете и така нататък, т.е. обикновения малък и среден, дори голям бизнес предприемчив, който иска по някакъв начин да върни реалния бизнес. Реалния бизнес. Той малко се чудих на кой в българската политика има ли така и сетих, че може би са Стамбулийски най-сародее. Стамбулийски активира всъщност селяните, които са производители, нали? Да, ако може да погледнем от тая гледна точка, да. Но Стамбулийски е доста ляв човек. Той даже е известен със своята поземлена реформа, която, ако помните, той едрите земевладелци им взима доста от земите и ги раздава на тези, които са дошли от извън пределите на България. Така че това сравнение не е много точно, според мен. Сега да обясним какво означава един ключов термин – Deep State. А, да, верно. Дълбоката държава и какво представлява това нещо. Аз доста се чудих по този въпрос, какво да кажа, но факт е, че има нещо, което може да наричем дълбока държава. Най-малкото, както има хора като Антони Фаучи, които са несменяеми, т.е. която и да е администрацията, дали ще е Тръмп,
дали се е преди това Обама, дали се е преди това или кой си, той е несменяем на тая позиция. Има много такива агенции в Америка с директори, които са несменяеми по една или друга причина. Така че ако може да дадем определение на това какво е дълбока държава, бих казал множеството или обединението от такива неща, които не се пипат при смяната на властта. Доколко тия неща наистина работят в интерес на хората или по-точно в интерес на това държавата да си запази някакви неща, които самата тя мисли, че са полезни за нея, но не е толкова за гражданите, също е друг въпрос. Но си мисля, че точно това. Който и да е президента, някои неща не се променят. Сега, на мен е нещо, честно казвам, сега сетих, не ми е ясно, но по край Deep State се сетих. Доколкото съм чел, в Съединените щати двете партии се активират предизборно. И след това общо взето изпадат в летаргия и нямат, както в България, офиси, регионални офиси, секретарки през цялото време. Това означава ли, че там в много по-малка степен има партийни назначения, след като в един период няма действащи партии? Определено е. Освен посланнещи, нали? Там да, е ясно. Да, нали? Да. Определено е така и там повечето хора, които се занимават в кампании, са и доброволци. Те дори не получават пари за тази работа, те просто са убедени. Едните републиканци, другите демократи наистина искат техния президент да спечели или техните кандидати да спечелят. Те си имат друга работа, те с друго си изкарват хляба, но просто искат техния човек да спечели и му помагат кой както може. Затова имат и такива отворени групи и наистина активацията е основно преди изборите, защото през останалото време просто тия хора си имат работа и живот. И като победи техния кандидат, едва ли отиват в офиса и вика дай сега една службичка в борда на летището. Значи, това е голямата разлика между американския живот и тук с няма. Един зрител ден питаше или снощи ли беше, що толкова се радват американците? Когато победи техния кандидат, нали? Докато тук България, не знам, може би от СДС насам не съм виждал. Ами може би, защото в Америка предизборните битки до някъде са истински. Тоест тези хора наистина полагат усилия. Добре, да чуем, че времето върви. Ало! Ало, добър вечер, господин Тодоров. Добър вечер. Здравейте на вашия гостин, господин Пашев. Чуваме ли си, господин Пашев? Да, да. Чува. Да. Така казвам си, господин Киров. Аз също бях привърженик на Тръмп и затова поради тази причина загубихме. Ще ви попитам съвсем джентълменски. Одобрявате ли Истанбулската конвенция и имате ли нещо против това, което Байден предпочита джендърството и да изкажете мнение нещо по този въпрос? Добре, това е голям страх за българина Байден да ни ни наложи джендърството. Значи аз да отговоря на въпроса дали одобрявам Истанбулската конвенция. Първо се задам въпроса какво е Истанбулската конвенция? И тук сега има две съвсем различни интерпретации, които се срещат в обществото. Едната интерпретация е по-либералната, няма нищо джендърско в нея, нали, става въпрос за защита на правата на жените и така нататък. А другата интерпретация е пък и обратното, че това отваря пътя, отваря кутията на Пандора, вече се отвори джендърството и така нататък. Чел съм превода на Истанбулската конвенция, честно да си кажа, не видях нито едно изречение, което да...
Ама той имало тайни протоколи и към нея, дето никой не ги дава да ги прочетем. Обаче, примерно, излизат известни професори, като онзи, дето беше директора на информационно обслужване, математика, дето Константинов се изявява и той зададе въпроса, например, каква е разликата между Истанбулската конвенция и това, дето е сега в законите в България. Нима сега нямаме защита. И той каза, ами разликата е в джендърството. Добре. Значи, може би няма опас. Аз не знам, Истанбулската конвенция в Съединените щати едва ли е популярна. А иначе аз естествено, че не подкрепям джендърството. Смятам се за консервативен човек, доколкото това общество, в което живеем, изобщо е възможно това. А Тръмп правил изявления, които засягат правата на ЛГБТ и общността, както се казва? Не само, че е правил изявления, но и мерки е правил, които те твърдат, че засягат техните права. Например, допреди Тръмп в държавни институции, училища и така нататък е имало тенденция да има туалет, но за третия пол. Докато той естествено го е махнал това нещо и приключил с тая работа. Ето, господин Киров има за какво да съжалява, че Тръмп ни победи. Ало! Ало! Да! Господин Чаров, аз поздравявам там, че умно уважавам го винаги, уважавам мнението, но искам да ви кажа, че във вътрешно-политически план те диаграми, които показват и може би като бизнесмен Тръмп е направил много за Америка, но като общо политически план и отношението с другите държави в европейски смисъл и отношенията с Русия, изобщо той разруши много неща. Изобщо, вижте, вие сте умно момче, вижте първата реплика на Тръмп след изборите. Американците никога не реагират, типичния американец не реагира така никога да потъпква законите, да не признава законите. Това потъпкване, това излучване, което има сегашния президент, който избраха сега, Байден, това вкарва Америка в истинските рамки. Аз съм за интеграционния подход, не за Европа на нациите, за което вие пледирате, иначе като бизнесмен може да е много добър, но той разруши много отношения. В много отношения много може да се коментира, иначе си много момче, уважавам и продължавайте така. Сега, тук е интересен въпрос, защо той се скара, най-общо казано, с Европа. Дали за да покаже, че има сила и потенциал със всеки да се държи от висота, дали тайно не се е надявал наистина да се Европа да се разбие по някакъв начин, тогава Америка още ще стане още по-голяма сила, или просто някакъв бизнес опитваше да дигна там на НАТО вноските, нали, въобще взето някаква економическа... Така, аз мисля, че основната причина, поради която пусна, ако мога да кажа, търговска война с Европейския съюз, е икономическите интереси. Тоест, имаше, даже в момента върви дело срещу водещи немски автомобилни производители, които се твърди, че нарочно са фалшифицирали данни, доколко техните модели отговарят на стандартите за това. Е, той се възползва от това и съответно, доколкото разбрах, е имало цели кораби, които са седяли, примерно, пълни с немски коли, са седяли, американците не са ги приемали и се седат на пристанищата. Ми просто са непродаваеми, защото съответния немски производител е лъгал в данните за... Вредните емисии, най-вече емисии. И не само това, оказва се, че и за други неща имало нелоялна практика и от страна на европейски производители той си е в правото да си защити страната все пак.
Аз бих се радвал някога и тук да имаме човек, който гледа и нашите интереси на нашата страна, на власт. Все пак това е. А пък и другото, което е, ето сега в момента, на мен ще ми е много по-лесно да си поръчам някаква стока от Китай, отколкото от Америка. Защо е така? Ами някои казват, заради търговската война с Тръмп, нали, европейски си връщат. Обаче не е точно така, защото беше така и преди тази търговска война. Примерно, ако искам да си купа едни... Даже това беше едни прости обувки си бях поръчал, а значи трябваше да направя ужасно много неща. Понеже са над определена цена и са внос от Америка, отивам в митницата, после разбирам, че ми трябва ЕОРИ номер. От него се плаща. Поръчвам си този номер. После трябва да си попълня митническа декларация, за нея се плаща отделно. И така цената на обувките набъбна сигурно двойно. Нищо ти беше по-добра. И законите са така, че в момента дали се внесеш един тир с обувки или се внесеш един чифт обувки, това е най-съща документация трябва да попълниш, което е абсурдно. И Тръмп казва, ако искате, нали, ние да направим отстъпки, и вие направете отстъпки за нас. Много просто. Но и даже си мисля, че е напълно логично неговото поведение в случая. Така, на първия дебат Байден нарече Тръмп по дело на Путин. И зад това стоят ли все пак някакви, макар и остатъци от реални факти? Ами, значи, непрекъснато тези обвинения, че Тръмп е по дело на Путин, ги слушам още от преди той да стане президент. И така и не намерих, колкото и да се опитвах да търся, не намерих едно истинско доказателство за това. Даже точно обратното, а той ако беше, примерно, пудела на Путин, щеше да промени политиката на Америка спрямо Русия, така че Путин да се чувства по-добре. Той не само, че не направи това, ами даже по едно време имаше някакви американски усилия за сриване на рублата, ако си спомняте. Не го помня. И мисля, че точно беше по времето на Тръмп това нещо. Така че доста силно казано. Пък и аз бих отговорил обратното на този въпрос. Ако Тръмп е пудила на Путин, верно ли, че Байден пък е пудила на Си Цзинпин? Защото пък затова пък има доста по-солидни неща. Както е поведението на Байден и така нататък. Добре, нали ще изстрелват ракетите. Ало! Ало! Здравейте! Здрасти! Ало! Да! И аз искам да попитам вашия гост, утвърден вече компетентен специалист на Пловдивската телевизия. Против Тръмп беше не само Силиконовата долина, ами целия творческата интелигенция на Холивуд. Въпросът ми е такъв. Знае ли вашия гост да има някаква роля или каква е ролята и изобщо има ли такава Тръмп върху тези движения, тези инцидентни това лято? Кървави даже. И още по-конкретно, в обругаването на паметниците, на личности, които създадоха Америка преди 200 години и утвърдиха демокрацията в Америка и днес се нахвърлиха да обругават тези паметници. Това не се е случило от 200 години и едва ли след Тръмп ще се случи това нещо някога. Добре. Е това, вашия гост, ако разбира се, знам, че ще отговоря, знам, че е компетентен и така. Добре, реагира ли адекватно Тръмп? Той едва ли ги е възбуждал тези неща? Значи много е пресилено да се каже, че той е бил причината за това. Аз мисля, че това е тенденция от много отдавна, либерална тенденция, която твърди, че трябва да се обругава всеки, който по някакъв начин либералите смятат, че е бил робски настроен или
по някакъв начин е бил персонаж, който те смятат, че потиква до дискриминации, дори те стигат до абсолютно големи крайности. Какво реално възбужда, нали, техните по-лоше поведение в сегашния момент, не е толкова Тръмп според мен, колкото това, че напоследък имаш и скандали с застреляни чернокожи от полицаи. Тръмп, верно, че наистина защитава правата на униформените. Той даже нерядко е казвал, че униформения е лицето на властта. И той трябва да се уважава, до някъде е прав. Но пък ако тръгне в обратната посока и да, нали, да напада полицаите, това, които даже между другото в Америка полицаите, които застрелват чернокожите, те не са и федерални, те са към съответната община. Там полицията не е като тук към държавата, така че дори за това не може да бъде той обвиняван. Единственото, за което може да го обвиним, грубо така в кавички казано, е, че държи да се спазват законите и когато в Америка полицаите спре, то винаги е било така, той може наистина да те застреля, ако причини си заплаха за него. И това е било така при всеки президент. Здравейте! Ало? Да. Аз ще продължа въпроса на комендантина, който беше много уместен и много точен, но ще го така перифразираме в български контекст. У нас не се разрушават паметници, а точно обратното. Политически елити ходят групово, и става въпрос елити, висши съвети на политически партии, които са в опозиция, ходят групово да се снимат ухилени пред паметници на бивши диктатори. Айде коментирайте пък и това. Ето ви другата крайност. Благодаря. Не, сега това не знам какъв паралел може да се направи, но много анализатори така да споменават за възраждане на някакви прокомунистически идеи или леви идеи, близки до това, което наричаме комунизма. Аз знам дали те знаят какво е комунизъм. Все пак, нали, за оливяването на някакви слои. Аз мога да кажа, че оливяването си е наистина тенденция, то не само в България, даже преди години. Какво беше отчудването ми, когато бях в Италия и там си живееха знамената с сърповете и чуковете. Даже мой хотел беше до централната гара Термини в Рим. И там излизах, идват влаковете от всякъде в Италия и веят сърповете и чуковете и доста не се притесняват от тая работа. Но основното, ако говорим за българския контекст и защо тук има такава тенденция, ами много просто. Голяма част от хората си мислят, че тогава са живели по-добре от сега. Това. Няма нищо друго, което да е по-просто това обяснение, което се сещава. Сега сетих един въпрос, който сега никой не би се сетил. Има ли в Америка носталгия към Обама, към Рейган, към не знам си кой, към Рузвелт, към минали времена? Американецът е човек, който мисли по съвсем друг начин. Той живее в настоящето повече. И аз до някъде се опитвам, доколкото мога да купувам същия модел на мислене. И честно да ви кажа, от историята се интересувам до толкова, доколкото ми е интересно да не повтарям тия грешки, които са били в миналото. Но да кажа, че имам носталгия, каква носталгия мога аз да имам, дето първо съм млад, но второ, като остарея също няма да имам носталгия, защото знам, че тогава периода е бил такъв, законите са били такива, а реалността е била такава, така се е живяло, сега е друго и толкова. Ти към това време няма как да имаш носталгия, да. Нито си бил партиен член и Ченген, нали? Няма как. Няма как. Иначе господин Киро ще се захапи. Здравейте! Ало! Член на
анекдот, съм от така интересно представяне до животно за това в Фейсбук. Аз искам да задам един въпрос от история на изкуството. Дали е за монументалната репродукция на Атинската школа в Пловдивската обществена телевизия, където той има роля, дали се е разпознал и какво мисля за въпрос? Горе-долу го разбрах. Много лошо се чу. Аз горе-долу го разбрах, да. Дали съм се разпознал в тая картина. Да, дето... на Атинската школа. Лошо, че не се разпознах, гледах. Наистина не разбрах кой съм аз в тая картина. Ако... Добре. Аз тук имам едно копие, после ми... Така, не знам колко време остана, чакайте да видим. Двама души още. Предпоследен. Ало. Ало. Да. Здравейте, господа. Здравейте. Господин Пашев, извинете, обаче с някои ваши отговори аз не мога да се съглася. Например, с отговора ви, че колкото и да бъде търсили руска връзка между Тръмп и Русия, такава връзка нямало. Не намерили. Господин Пашев, това, че се намери, не значи, че няма. Да ви припомня войната в Ирак. Това, че не намериха химическо оръжие в Ирак, не значи, че нямало. Защото, ще ви припомня преди 4 години, каква дива радост беше в два града, в София и Москва, когато избраха Тръмп. Спомните ли сте? Колко шампанско се ляе и се изпи? Какви клубове Тръмп се създадоха? Какво общество Тръмп се създаде? Спомните ли сте? В два велики града, София и Москва. Много интересно. Как бихте отговорили вие на този въпрос? Че няма руска връзка и децата няма да ви повярват, господин Пашев. Добре. Аз мога да кажа... Какво мисля по въпроса за тая радост, в кавички. Значи, ясно е, че геополитически Тръмп е настроен анти-Китай. Но това, че е настроен анти-Китай, тук до някъде е полезно за Русия. Колкото е странно да звучи това. Въпреки, че те са ги водят близки, идеологически и така нататък. Не е точно така. Даже има някои теории съвсем сериозно, които говориха, че следващата световна война, ако изобщо има такава, ще е между Русия и Китай. Като каква беше причината такава? Китай е все повече нараства като население и има все повече апетити към Сибир. Докато пък Русия иска да се запази територията, нормално. Но беше ясно, че наистина до някъде Тръмп се е по-мек към Путин. Но това съвсем не означава, че се е напълно мек с Путин. Той просто се беше фокусирал към война с икономическа война. Говоря с Китай, до някъде получи определени отстъпки в тая война. Знаете много доста добре какво стана. Google дори спряха услугите си към китайските мобилни телефони. Тоест дори до там се стигна. И китайците даже се принудиха по едно време да търсят алтернативна операционна система за техните мобилни телефони. Но такава война технологична между Китай и Америка беше лесно предсказуема. За да се вдигне там помощник, заместник, държавен секретар, да дойде в България, за да предупреждава да не ползва Huawei 5G-то. Да. Значи това е много сериозен конфликт. Иначе, това, че в Москва се имало шампанско, сигурно не за друго, защото това напрежение между Америка и Европа, това е голяма радост за онази империя. Там винаги са... Както казват, когато двама се карат, трети печели.
Добре, нямаме последен зрител. Времето изтече. Да благодарим на главен асистент доктор инженер Георги Пашев. И много интересни неща. Някои неща и аз не знаех. И въпреки, че ето той така заявява своите пристрастия към Тръмп. Знаете, че пък аз съм на страната на Байдън. И ето не се скарахме, дай Боже, да последват и нашите лидери добрия тон в взаимоотношенията. И още веднъж всеки наш зрител, редовен или не чак толкова, е добре дошъл да, по някаква тема. Ето, пише писъмце като господин Пашев, искам да говоря. И я да видим дали ще намерите време и желание. Ето, намерихме време, мисля, че стане на добро предаване. И друг път, като има друга тема, пак едно писъмце и така. Довиждане.